Може ли да ви зададем няколко въпросчета? Да, може. Първият е, каква е вашата мечта за ромите? Моята мечта за ромите е да може да разчупим стереотипите, които са изградени в българското общество и да докажем, че и ние вече може да се образоваме и че държим на това. А как ще завършите изречението гордея се, че съм ромка, защото? Гордея се, че съм ромка, защото имаме традиции все още, които спазваме, много празници, които празнуваме, с това, че в момента съм тук в университета и има много такива млади роми като мен, които продължават своето образование и не се отказват да докажат на останалите хора, че ние също сме амбициозни. Добре, благодаря ви. И аз благодаря. Добър ден. Може ли да ви задам няколко въпроса? Да. Първият е, каква е вашата мечта за ромите? Моята мечта за ромите е да се интегрираме по-бързо в обществото и да бъдем прияти не просто като роми, а като български граждани. Как ще довършите изречението гордея се, че съм ромка, защото? Гордея се, че съм ромка, защото имаме собствени свои традиции, свои обичаи, които спазваме и за сметка от повечето хора, ромите като цяло сме много добри хора и така, това е. Добре, благодаря ви. И аз благодаря, чао. Може ли да ви задам няколко въпроса? Да. Първият е, каква е вашата мечта за ромите? Моята мечта за ромите е да са малко по-образовани, да имат еднакви права с останалите хора, защото все пак всички сме хора. А как ще довършите изречението гордея се, че съм ром, защото? Гордея съм ром, защото съм това, което съм. Защото съм постигнал много в този живот, благодарение на самия себе си и съм се доказал пред много хора. Това ли? Нещо друго да допълните? Това е. Няма. Добре, благодаря ви. Добър ден, бихте ли Добър се ден. представили? И казвам се Зинка Михайлова Добрушева, от село Бохот съм, на 33 години съм. Какво ви интересува да ви кажа? Семейни ли сте? Да, на семейни начала живеем, имаме 3 деца. Така, а за какво мечтаете? Най-вече мечтая да сме живи и здрави с децата си и да има работа за всички, да работим, да си осигуряваме децата. Вашата мечта за ромите в България като цяло? Какво искате за ромите в България? Каква е вашата мечта? Как виждате бъдещето им? Нека да бъдат по-умни, да имат работа за всички, да има и за нас някаква държава и така. А с какво се гордеете? Със семейството си най-вече. Как бихте довършили изречението гордея се, че съм ром, защото? Защото семейството ми е добро, мъжът ми е добър. С това се гордея. Благодаря много. Са в живота, заедно. Децата ме слушат. Това е най-важно за мен. Благодаря много. Няма за какво. А вашето име как е? Аспарух се казва. Аспарух Алипов Манолов съм. От Така. Бохот съм. Гордея се тук с бабичката. От тук, от там изкарвам и... Каква е вашата мечта? Нашата мечта е, ние вече нашата мечта е, кажи речи, нямаме мечти вече. Горе-долу, гледам да крепим, да преживеем и толкова. А как виждате бъдещето на ромите в България? Бъдещето на ромите изобщо никак не е добре. Няма работа, хората са безработни, няма пари, гладни са хората, децата са така, не са учени, трябва да се учат децата. Лоша е работа. В момента в България е много лошо. Все пак Какво искате да имат ромите? Значи искаме да имат ромите работа да има, да не се учат децата и да бъдем ние като хората. Да, благодаря ви много за интервюто. Мерси.